Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Антон Генчев пита, възможно ли е действително хода на педалите да бъде толкова малък от няколко милиметра. Също така се интересува от това какъв е обема на двигателите и колко конски сили добавя повече хибридната система. Значи, действително хода на педалите във Формула 1 е изключително малък. Не става дума съвсем за 2-3 мм, естествено, защото наистина вибрации и качвания върху бордюрите могат да направят така, че да се допусне някаква грешка, но хода е от порядъка на няколко сантиметра, а чувствителността на пилотите е толкова голяма, че те могат да контролират абсолютно всичко, което се случва с автомобила. Говорихме за това, че всички автомобили са с два педала, само газ и спирачка, съединителя на ръцете и контрола над автомобила идва с играта на крака върху педалите. Много финно, много малко е движението, просто усета, който те имат е такъв, че да успеят да контролират автомобилите. Още на времето Жак Вилньов, мисля, че беше един от първите пилоти, чийто ход на педала беше около 20 мм, нали 2 см, беше до подаването на пълна газ. Така че това е като информация, която има в момента. Естествено, при всеки един пилот и позицията на педалите, и хода им, и структурата вътре в кокпита е различна. Просто зависи от антропологията, от физиката на всеки един състезател. И качването, например, на краката напред, нагоре, на времето, в носовете на автомобилите, беше голяма революция. Що се отнася до информацията за това какъв обема на двигателите, мисля, че тя е абсолютно известна. 1,6 литра, V6 мотори, 90 градуса ъгъл между цилиндрите, 150 кг, има изключително много рестрикции за използваните материали, центъра на тежеста също като позиция. И в крайна сметка това са неща, които са фиксирани в правилата. По същия начин е фиксирана и енергията, която може да се добавя от мотор-генераторната група, свързана с трансфера на кинетична енергия, МГУК, която добавя 161 конски сили към работата на двигателя с вътрешно горение. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.